Ах, кафето на Джезве! В Турция му викат турско кафе, в Гърция гръцко кафе, а в България селско кафе, ама с канелка, щипка захар и много приказки. И започва скандалът. Гърците викат: нашето е най-ароматно. Турците отговарят: нашето е с най-гъст каймак. А българите само се подсмихват: абе, вие дойдохте вчера, баба ми го вари от векове. Истината обаче е горчива като преизварено кафе. Първото кафе идва от Етиопия. После арабите го разпространили. Турците го донесли на Балканите. И от тогава всеки го преименувал според националната си гордост. Но важното не е кой първи е сипал зърната в джезвето. Важно е къде ще седнеш да го изпиеш. На гръцкия остров с изглед към морето. В турския пазар с лукумче до чашата. В българското село с две комшийки, които обсъждат кой снощи се прибрал пиян. Кафето на Джезве не е напитка, то е оръжие. То започва скандали, продължава приятелства и слага край на семейни съвети. Ако не вярваш, опитай да сипеш кафе без каймак на Балканите. Ще видиш война. И все пак, кафето е едно, балканско. Няма значение дали е турско, гръцко или селско. Важно е да е горещо. И да се пие бавно. С приказка, с душа. А ти как го наричаш? Турско, гръцко или просто кафе?